София. Председателят на Президиума на Народното събрание Георги Дамянов връчи ордени на стари заслужили партийни деятели, които в тежките години на борбата против фашизма са укривали нелегални дейци на партията, подпомагали са партизани, организирали са помощни акции. Спомени за бунтовния септември, за 1925 година, за величавата борба за свобода оживяват в развълнуваните разкази на наградените. Любов към народа, преданост към делото на партията. За това днес те получават високо признание. Димитрово. Пред 1 май миньорите отчитат нови успехи. В рудник Темелко Ненков забойчикът Петър Ангелов изпълнява по 2-дневни норми, прилагайки нов начин за крепеж посредством готови железобетонни сегменти. По укрепването работят само 3 души. Спестява се време и ценен дървен материал. Галерията е добре окръглена и съвсем сигурно укрепена. В научно-изследователския институт към Министерството на транспорта се изпробват начини за използване на нискокалорични въглища в прахообразно състояние. Тук е инженер Вендлер, специалист от Германската демократична република, конструктор на локомотивите за прахообразно горене. Тендерът се зарежда с стрити на прах и сушени лигнитни въглища. Прахът се засмуква в пещта от тягата на локомотива. Калоричният ефект е много голям. Само за 50 минути локомотивът е готов за работа. Прахообразното горене на въглищата осигурява високо парно налягане, спокойна работа и редовно водене на влаковете. В сърцето на Ропите се вие Арда, придола от пролетните води. Тя скоро ще бъде обуздана от бетонна язовирна стена. С първите слънчеви дни работата на язовир Студен кладенец се развърна в пълен темп. Бързо се изравнява площадката на водно-електрическата централа. Арматуристката бригада на Коста Качев редовно преизпълнява дневните си норми. От този дълбок изкоп ще се издигне водната кула висока 74 метра. Почвата е лоша. На дъното се работи трудно. Но има упорити компресористи, като 17-годишният Хасан Смаилов. Затова работата спори. Бетонджийската бригада на Иван Балкански, подпомагана от внимателния кранист Янко Янев, в навечерието на 1 май изля рекордни количества бетон на язовирната стена. Високо по приоблачните върхове на Рила, пролетта още не е дошла. Внимание, по склона се свлича снежна козирка. Но нашият оператор е опитен планинар. И задачата му е интересна. Трябва да проследи работата на 4-та научно-изследователска експедиция на алпинистите от доброволната спортна организация Академик. Ето и бивакът. Доцентът Врански, ръководител на експедицията, определя югозападен вятър, сила 4-5 бала. Други изследвания показват как разреденият въздух се отразява върху състава на кръвта, върху дишането. Трябва да се разбие ледът, дебел 1 метър и 40 сантиметра, който е сковал най-високото Рилско езеро, за да се извлекат проби от животинския и растителен свят.
Проверява се температурата в снежните колиби Иглу. 6 градуса над нулата. Тук може удобно да се поживее. Напречен разрез на почвата, за да се измери проникването на слънчевата светлина под снежната покривка. Едно непредвидено наблюдение. Бобът на тази височина увира едва за 12 часа, но е вкусен. Алпийската техника е необходима, за да могат геолозите да получат интересни планински образци. Научната експедиция събра ценни сведения за живота в високата планина. Пред 1 май работниците от профиздат и вестник Труд се опътиха към другия край на България, към Дунава. На удобния пътнически кораб Георги Димитров може да се помечтае, можеш да се полюбуваш на китните родни брегове. А ето, че майсторът-художник намери търпелив модел. Няколко дни, прекарани във весела другарска среда, са приятен и желан отдих след мрачните зимни месеци. Първи май 1956 година. Улиците на столицата са залени от могъщите вълни на народното тържество. Пролетен вятър развява победните знамена. Работният народ чества най-великия си празник. Устремени към светлото бъдеще, в този ден трудещите се по цялата земна шир в могъщи стоманени редици възторжено манифестират своите величави завоевания, единство и международна солидарност. С бодра стъпка, другари, денят зазорява, май възторжен с колоните наши минава. 12-тият свободен май за нашия трудов народ тръгнал уверено по широкия друм към социализма. Мой светъл град, мой мирен светъл град, през теб ще мине нашия апарат. Посрещаме ни празника у нас, пораснали с новото богато. С твърда ръка работниците са написали процентите за преизпълнени планове. Не просто цифри, а стремеж към неспирен възход, увереност в новия живот, който те сами изграждат. Тези цифри означават милиони тонове въглища, нови заводи, наш роден петрол, нови успехи в науката, в изкуството, промишлеността и селското стопанство. Значат пълна трапеза и щастие за децата ни. Така иска трудовият народ. Една всесилна любима дума сплотява разлюляното човешко море. Мир. Разведрителен полъх се носи над света. Съветският съюз протяга братска ръка за сътрудничество на всички народи. По пътя, посочен от 20-тия конгрес на Комунистическата партия на Съветския съюз, под знамето на партията ще вървим към нови успехи. Да е винаги ведро и слънчево небето над нашата мирна социалистическа родина.